За четвърта поредна вечер Българският културен институт в Лондон е домакин на творческа вечер, посветена на български творци, писатели и преводачи, в рамките на Лондонския панаир на книгата 2025 година. Срещата разговор провежда Кристофър Бъкстон. Той е писател и преводач. Има страстна връзка с България, която започва с 3-годишния му престой в Бургас от 1977 година като учител в английската гимназия. Пише художествена литература с българска насоченост, превел е и значими български писатели и поети. Lead to unexpected conclusions, as with earthworms. And that's where I leave it and pass the microphone to the excellent translator. Sit back for that. Thank you, Christopher. Thank you for this generous text. And I have a lot of thanks to say, first of all, to Mrs. Svetla Dionisieva for this chance to be here. I'm really happy that our country has this participation at the London Book Fair for the second time. I wish we will become a tradition. We need that. All the Bulgarian authors need that. And thank you all for coming. Яна Букова е поетеса и писателка. Автор е на 4 стихосбирки, 2 сборника с разкази и романа. За стихосбирката «Записки на жената призрак» получава националната награда за най-забележителна книга с българска поезия. Гръцкоезична версия е публикувана и в Атина едновременно под заглавието «Драпетомания». Живее между София и Атина, където е редактор в борда на влиятелно гръцко списание за поезия. С почти компулсивна настойчивост «Записки на жената призрак» разглежда въпроса какво е реалността и как я конструираме. Обхващайки темата от присъствието на гълъби в града, задънените улици на логиката и геоложкото време, което става лично, и границата между статистиката и ада, стихотворенията се свързват чрез строго изследване на илюзиите на мисленето, тъмните петна на утопизъм и проблемите с моралното позициониране. In the human brain. They're painted by a wonderful physician named Santiago Ramon y Cajal, just at the beginning of the 20th century, and they're very beautiful, and you see they look like branches. Wonderful, brilliant translator, Ekaterina Petrova. Екатерина Петрова е преводач на художествена литература и документалистика. Автор е на книгата Нещотърсач, 44 обикновени предмета от близо и далеч. В нейн превод на английски език са издадени романи, разкази, документални текстове, поезия, пиеси и детски книги от съвременни български автори. Тя е преводач на стихосбирката на Яна Букова «Записки на жената призрак». Important. I said this at the opening. I think it's worth saying again. I think it's amazing that the program this year includes almost entirely women authors, and that's, I think, very important to give them voices and visibility. Преводът и на романа «Пътуване по посока на сянката» от Яна Букова получава грант от Пен Америка и ще излезе от печат през 2026 година на издателство New York Review Books. Казват, че по тези места понякога нарочно не произнесят последните думи на песните си, които така или иначе всички знаят, и наричат това залог за мъртвите. Ян Ван Атен, изпътуване по посока на сянката. През лятото на 1827 година майсторът на име Манол Илиев влезе в Трявна заедно с горещите коси ветрове, които натъпват гърлото с прах и обръщат дрехите с хастара навън. Имаше широки рамене и неравна крачка и зад гърба си влачеше сянката си, пълна с камъни. Изобщо него повече го помнеха, отколкото го обичаха. Пътуване по посока на сянката е разказ за разказването.
За способността на историите да се привличат, да намират пътя си една към друга и взаимно да се довършват. Мястото на действието са Балканите, не толкова като географско понятие, колкото като средище на фантастични сюжети. Срещата завърши с много въпроси към автора и преводача. Английските читатели искрено се вълнуваха от прекрасната работа на нашите автори, което е голямо признание за нарастващият авторитет на българската литература и изкуство по света. Thank you.